1 милион евро само от монети във Фонтана. Известният в Рим фонтан Ди Треви е може би най-популярният фонтан в света. Стотици хиляди туристи на ден хвърлят голям брой монети в него, вярвайки, че ще сбъдне желанията им. Традицията твърди, че ако хвърлиш една монета, ще се върнеш някой ден в Рим. Ако хвърлиш 2 монети, означава, че ще намериш любовта скоро. А ако хвърлиш 3, значи, че скоро те очаква брак. Фонтанът бива почистван всеки ден след работно време, но освен хигиената на водата, те трябва да извадят и хилядите монети, които са се събрали. Въпросът е каква е паричната стойност, която се изважда всеки ден. Според правителството, всеки ден биват извадени монети на стойност около 3000 евро, а за последната година е обявено, че са извадени близо 1 милион и 500 хиляди евро. Моля? Това прави фонтанът Ди Треви най-доходоносният фонтан в света, а събраните пари биват дарени в помощ на бедните в Италия. Мисля, че е време да преориентирам професията си. Шегувам се, разбира се, но какво ще кажете? Интересно, нали?